Рок-певицата Милена Славова е била заплашвана след изказванията й срещу София Прайд. Това стана ясно по време на заседанието по делото срещу нея във Върховният административен съд. Началото на делото беше дадено с протест от мотористи, различни партийни организации и граждани. Според прокуратурата, Милена Славова е упражнила конституционното си право на свободно изразяване. Според LGBT организации, нейното изказване е явен пример за дискриминация, проявена от обществена личност. Нашият репортер Саня Петкова беше на делото. Добър ден! Здравейте! Голяма подкрепа от протестиращи хора получи певицата Милена Славова тук пред Върховния административен съд днес за делото си по повод поста, който тя публикува преди 2 години във Фейсбук, относно това, че не подкрепя прайдовете за хората с малко по-различна сексуална ориентация. Първият подаден сигнал е от младежката организация Действие в Комисията за защита от дискриминацията още през 2021 година, но през 2022 година комисията се произнася, че Славова не е осъществила дискриминация, а просто изразила мнение. Тогава, малко по-късно през годината, активистите отново обжават решението пред административния съд, който отменя решението и връща случая за произнасяне. Днес прокуратурата защити жалбата на Милена Славова и заяви, че всеки има правото свободно да изразява своето мнение, а съдът ще вземе решение в едномесечния законов срок. Но спорът дали кога започва свободата на словото и кога започва дискриминацията, все още е под въпрос. А сега нека да чуем какво казаха и двете страни. Делото Милена Славова започна с скандиране и протест пред Върховния административен съд. Къде свърша свободата на словото и къде започва дискриминацията? На този въпрос трябва да отговори съдът. Прокуратурата е ясна. Всеки български гражданин има правото да изразява свое мнение, което е закрепено в Конституцията на Република България, член 39 от Конституцията. Представителите на LGBT обществото обаче смятат друго. Изявленията на певицата, че е отвратена от София Прайд, са явна форма на дискриминация. Госпожа Славова, произнасяйки думите си в предаване по телевизията и в своите фейсбук мрежи, е създала омраза и възможност за дискриминация към една група, която вече е таргетирана от обществените нагласи. А след изказванията на Милена Славова, последвали заплахи за живота й. Говорим за садистични заплахи с пребиване, с връзване в инвалидна количка, с даване в езеро, с такива гносоти, вадане на очи. За заплахите срещу Милена няма заведено дело. За думите и във Фейсбук и в медиите обаче, младежката организация Действие подава сигнал още през 2021 година към Комисията за защита на дискриминацията. Комисията не намира нарушение. Миналата година Министрите от Действие обжават отказа пред административния съд и случаят се връща за ново произнасяне. Ако някога госпожа Славова е ходила на София Прайд, аз съм съорганизатор на София Прайд, тя щеше да види нагледно, че на София Прайд няма такива неща. Чиста измислица са това, което е предоставила тя като снимки. Има ли право някой да не харесва София Прайд и има ли право да обижда участващите в него? Къде е границата, попитаха и протестиращите. Това не е реч на омразата. Това да не си съгласен с нещо, което ти се налага силово. Изразява мнението, което имат и мнозинството хора, което обаче нямат нейната смелост, или нямат нейния глас, или нямат нейните думи да изразят. Никой от нас не трябва да мълчи. Не, и аз не се извинявам, не харесвам прайда. Решение спора се чака от съда след 1 месец. За Евронюз България, Саня Петкова.